момичетите. И за жени, вие ще събирате целувки от кавалерите. Не сме почнали още, който път се повтаря. Не знаеш, така. Победи моята колежка Цвети. Бе, тя засича времето, аз ще броя целувките. Имате 30 секунди да обиколите цялото заведение. Колкото се може повече, но не всички един по един. Добре. Хора, всички целуват мен. Всички целуват мен. Добре, аз ги целувам. Момичета, затваряйте очите. Така. Така. Добре, започваме с отбора на жените. Анекс. Аплодисменти. Силно! И така, започвам след сега. Един, давай. Двама, 3, 4, браво. 5, 6, давай. 7, 8, 9, давай. 10. По-бързо, 11, 12. Давай. 12, 13, 5 секунди имаш, давай. 14, 15, 16, стоп. Браво, 17, добра бройка, Алекс, за тази вечер 17. Следващият участник е от отбора на мъжете и това е Мишо. Харесай си ги, виж ги къде са, огледай се. Започваш след 4, 3, 2, начало. Бой! Давай, 2. Три. 4. Сапичорка! Няма време! 6, 7, 8. Дай по 10, браво! 10 и 10 е добре. Така, 10 точки към актива на мъжете. Следващата мадама, която ще се развихри тук, се казва Илияна. Не може да се откажеш, започваш след 5, 4, 3, 2, 1, давай ти си! Давай! Двама! Давай, целувай наред! Имаш двама за сега? Давай, 3, 4. Бързо! Много ги подбираш. Стоп! Ами, само 4. Слабо. Така. Тишо! Той започва след 3, 2, 1, давайте си. 1, 2. Давай, 3. Давай, 4, 5, 6, 7, бързо. 8. Давай! 9, 10, 11, стоп! Така. Тишо приключва с бройка от 11. 12, добре. 12. Така, Симона остана от отбора. Можеш ли да ги събудиш? Добре. Симона
и ще пробва да бяга с топчета. Започва след 3, 2, 1, давай! За сега само един. Двама, 3, 4, 5, 6, браво, какви подвизи на тези високи топчета, 7, 8, 9, добре, 10, 11, 12 и стоп! Браво! Браво на Симона, 12. Може да се успокоиш вече и браво! 2, 1, давай почва! Давай! 1, 2, айде ти си! 3, 4, ей, Нежен! По-бързо! 5, внимателно с интериора! 6, 7, 8, По-бързо е! 9, давай, 10! И стоп! Драго приключва с 10 точки. И така скоро ще имаме резултатите. Дори вече имаме и отбора на жените печели с 1 точка повече. 32 аплодисменти! Така, чакаме наградата да пристигне. Наградата е за целият отбор. Отбора на дамите печели от бутилка вино. Печелите бутилка вино. Ето го пристига. Аплодисменти, силни аплодисменти.